Охо! Епизода вече да не започна. Страхотно направо. Ами, така хора, здравейте, аз съм Арли ВГ и не мога да стане. Очевидно, защото ми лагна от клипа. Така, днес се завърнахме така, където бяхме и най-вероятно ще правим нещо. Вече се цикли. Все едно. Та хора, трябва се да намерим какво да правим скоро. Нещо интересно да може. Да ви се прави още ревюта. Може би не сте видяли, какво трябва да видите всичко. Днес отиваме да видим какви глупости да правим в пивол-рум. Да създадем на някой конкуренция. Пример, някой казва правя зоопарк и аз правя зоопарк, за да му създам конкуренция. Вижте колко яко. Само, че бих играл на някаква игра, но това почти всичките строки ме са включени. А Fire Clan май е интересно. Да може да отидем нещо. Да, но... да. Не знам нещо да кажа. Интересно. Да. По-отидем да нещо правим. И всичко се оправи, докато не снимах, защото... Най-накрая мръднах. Ако говоря слабо, не знам. Да, не си чувам много слабо. Но обикновено не ми лаги, но заради камерата е лаги като... Току-що читаване. Дурсколи. Сега следим от... Интересно. Сега. Не знам защо рекламират само огнива. Щом той свърши. Другата година, вече 3 години го изживявам. Спалнах си на едната. Отиграх на нея. Малко. На втория си изживях целия. През половината не бях на една. Сега целия си го изживях. Ембърчо. Като цяло малко омага. Сега. Много се предизвиква някой да игра на Флърчен. Самата игра ме кефи. Този човек вече от хората много лаги и отича. Може да играем в Плен Цизър? Може да не. Има и това лесно. Стана? Да знаете, май. Нещо, да знам. Всъщност, наистина го знам. Така, стопирам и пак малко ще се върна. И здравейте пак, хора. Съм Форден. Мой турн. Ще я запуша. Да не тиша. Ой, тук ще запиша. Запуша. Охо. Няма. И така.
няма да ти не си мисля. И бам! Печеля. Така. Виждате колко съм добър. Пак ще играем. Иска реванш. Просто съм добър. Така. Ще я завода. Така не съм правил да. Аз не капирам. Всяко даде тук. И пак печеля. То ще свърши клипа, докато я бия стока. Та вече да не знаеш. Те са някакви близнаци ли са? Погледнете. Даже са три знаци. Погледнете, над мен има три полярни вълга, които са три знаци. Не знам. Тук показвам горе-долу игрите. И спирам да измисля какво да правя. Така, здравейте пак всички. Намерихме на партито за размяни. Намерихме една опашка, която ще видя дали мога да я взема. Така не. Мога ли, не мога. Просто не виждам. Ето този воден ден портал не ми трябва. И заби. Ще се върна. Не. Не знам, тази опашка ми харесва. Един. Ивана, къде си? Иван. Ай. Добре. Добре, вземем да чили. Да не помисля, че съм чили. Все едно. Още едно кеймерс. Все едно. Така, тъй връщам се след малко. И така свършвам епизода с най-изграждащата игра от целия свят на Jam. И това е като Flappy Bird. И стопи. Няма да стопи. Това колко мога. Овей, лаги и еко. Овей, направих си рекорд. Добре, че поне е бавно. Всяка това е. О, мой хайд скоро току-що го направих. Видяхте. И да, това беше. Които гледахте, разбрахте ли БГ. И ако се чувало тихо, съжалявам, просто е малко всичко. И чао. Чакайте. Трябва да слушам настъпта. Тя ще ме отвори шопа.